Сега продължаваме с бабата Албена, това е бабата на принцесата. Скъпи гости от бабата Албена, златни обици за принцесата, да е жива и здрава. Също така златна гривна за младоженеца от бабата Албена, нека да е жива и здрава. Значи ги ли си? Е, хайде, хайде, бабо! За най-красивия мадоженец е Нелаче Джамотрески за Бехлюйче 2. Еме Бораки, графиня или Дотица. Чепин Дойро. И 20 точки за Радой Студио. От бабата Албена специално. За най-красивата булка, за най-красивия младоженец също така, за сватовете, за кумовете, за цела фамилия. Елан, шест и... И айде, айде, бабо, бабо, лети келея, лети келея. Еша, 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 бажите, еша, за сватовете, най-вече за бабата Албена. И айде, айде, бабо, бабо, лети келея, лети келея. Оре сте ми тук, бабо, как и ламела, как и ламела. А било петлич, бабо, а как я държа. Тошко ме сте гил ме тара найте му генли. Може да гето? Това е щастивата баба. Това е бабата на принцесата от бабата Албена за младоженците, за сватовете. За всички гости. И аз съм Павелияке. Специално щастливата майка на принцесата Таяке Кралисаке е била чеша от Лески Краноске. 40 точки за оркестъра. Пепалески и цело фамилияче, майсторе!
se udre za skokno da Ođemo, ligu, ligu Vasigan, Maker su stezanije I sjavere